Благодаря, че ми отделихте от времето си. На мен се падна честа да ви уведомя, че точните дати за провеждането на регулярния практически курс по електроакупунктура, метод на Фол, воден лично от доктор Григорова, са вече предвидени в календара на обучителната ни дейност. Условията да присъствате на този практически курс са изписани до мен, а аз ще ви обясня какво точно имаме предвид при тези условия. Ние лично ще изпратим електронно уведомление на всички курсисти, които са купили от нас поне едно ниво от трите виртуални курсове, водени от доктор Григорова, през изминалите 2022 и 2023 години. Всички тези курсисти са поканени да присъстват на това събитие. Всеки от тях е получил ваучер за отстъпка в цената на практическия курс, а цялата цена на курса е обявена в страницата на Хелианти, в менюто обучение. Които не са могли да се явят на предишен практическия курс, любезно молим да се обадят в офиса на Хелианти, за да бъдат включени в списъка с курсисти за този практическия курс. Същото важи и за наши курсисти, които вече са присъствали на практическия курс, но искат отново да присъстват. На практическите ни курсове се разискват много въпроси, буквално всеки въпрос, който вече ви е възникнал или възниква в процеса на снемане на измерванията. Идеята на практическия курс е да ви покаже възможно най-много от практическите умения, които следва да имате, за да можете по-уверено да снемате правилно измерванията на пациента. Случвало се е да допускаме непреминали теорията курсисти на практически курс и установяваме, че тези курсисти имат много въпроси, от чисто теоретично естество. Задават въпроси, които вече са разгледани и им е отговорено подробно във виртуалните курсове. Практическият курс е предвиден да бъде 15 астрономически часа, а това време е често недостатъчно да се преподаде практически опит, ако доктор Григорова отново обяснява теорията на методологията. Курсистите, които са преминали през теоретичните части, са обикновено подготвени и справо негодуват, че времето им за добиване на практически познания бива отнето заради въпроси, които вече са обяснявани надълго и широко. Ние не желаем да скъсяваме времето за практически занятия, за да обясняваме пак теория. Това е причината да не допускаме незапознати с теорията курсисти. Това видео служи само за да запазите съответните дати в своя календар, ако желаете да посетите практическия ни курс за началото на 2024 година. Допълнително ще ви изпратим подробно уведомление, в което ще разберете къде точно ще се провежда курса, пълната програма на курса и допълнителни отговори на често задавани въпроси. Благодаря още веднъж за отделеното внимание. Пожелаваме ви прекрасно здраве и до нови срещи!